Лятото дойде и купонът е зове. Стягайте бажа и взимайте бирите. Време да си кажем всички какво петък е. И сега на здраве за нашето момче. Дай газ, газ, зънгър, зънгър. И сега на здраве за нашето момче. Няма да има спане, всичките сме за малко и после на Малдивите. Имаме пари, угъждаме си с бирички, покрай нас само хубави какички. Варна, Бургас и Слънчев бряг, всичките са наши курорти. Айде на здраве за всички, без паспортни лични карти. Тая година повечко аванти да даваш на версия. Всичките знаем, че си момчето късметлия. С такава жена всичките ти викат машала. Специално за компанията Демирева и най-обичаната жена госпожица Левтерова. Купона ни зове, отваряме си биричките и отиваме.